Ето къде бях на 8 март във фирма X, които се занимават с недвижими имоти. А какво подари фирмата на своите брокерки по случай празника? Курс по самогримиране с мен. След като се запознахме с момичетата, първото, което направихме, разбира се, е да отворим всички подаръци. Нали сме жени все пак? Момичетата получиха от компанията и мен огледала, четки, брандирани с тяхните инициали, мигли и още полезни неща, за да могат да създават след курса сами своя грим и да могат да изглеждат така всеки ден. След това започна същинската част. Научихме как да подготвим лицето преди грима. Също научихме как да се слагаме мигли, как да нанасиме фондютен, кои четки за какво се използват, как да контурираме лицето и най-важното за всяко момиче, как да направим носа да изглежда по-малък. Благодаря на фирма X и разбира се на прекрасните момичета за незабравимия 8 март.